Твоя ден се завръща след рекламите и започваме с интересните новини по отношение на времето. Опасно горещо време продължава и днес, след като три поредни дни беше в сила жълт код за високи температури. Днес цялата страна предупредителният код е оранжев. Препоръчително е да не излизате навън в горещите часове на деня, да пиете повече течности и да избягвате тежък физически труд. Сега по тази тема ще говорим с Евгения Трайкова от Националния институт по метеорология и хидрология. Здравейте, госпожо Трайкова. Кажете ни първият най-важен въпрос. Къде ще бъдат най-опасните температури? Здравейте. Да, през днешния ден цялата страна е в сила предупреждение от втора степен. Оранжев код за високи температури. Те ще бъдат в интервала между 34 и 39 градуса, като в отделни райони могат да бъдат и до около 40. А това е характерният климатичен район, в който това се случва. Сандански, Пестрич, до 40-41. Все пак в страната, например по Черноморието, там духа източен вятър, усеща се влиянието на морската вода. Там температурите ще са между 30-35 градуса, но все пак и там е в сила предупреждение за втора степен, защото наистина тази гореща вълна продължава вече пети ден, а по нашите критерии това означава, че предупреждението трябва да се повиши с една степен и вече сме в оранжев код. До кога очакваме да продължат тези горещини? Идва ли време, в което дъждове малко ще ни разходят? И през следващите дни, до края на тази седмица и до около средата на следващата се очаква тази гореща въздушна маса да остане над страната, като тя се пренася, ето това е гребенът, по който тя се пренася, от юг-юго-запад. Ще се повишат температурите през следващите дни, средата на другата седмица с още градус 2, така че ще има температури малко над 40 градуса. Все пак за доближаване до температурни рекорди все още не можем да кажем. Изглежда, че не се очаква доближаване или надхвърляне на температурните рекорди. Това е интересно. Какви са температурните рекорди, които бихме могли да подобрим евентуално? Докъде може да стигне живака в термометрите? През юли месец по характерни тези температури 35-40 градуса. Все пак рекорда е в град Садово, той е доста известен, малко над 45 градуса. Това е доста високо. Вероятни са локални рекорди в отделни градове, но все пак рекордите за юли месеца около 44 градуса, така че не се очакват. В момента не изглежда да има условия за толкова високи температури. А идват ли поне в близките 2-3 седмици дъждове? Нещо, което да помогне на земеделците и на нас? Точно така, да. През следващата седмица, по-скоро в край към четвъртък, петък и събота през следващата седмица ще има атмосферни смущения. В четвъртък все още няма да се усети това относително захлаждане, което очакваме, но в петък и събота вече температурите ще се повишат с до 2-3 градуса в страната. Сега, тъй като горещото време винаги е предпоставка за пожари, вече има информация за запалени такива, най-вече в югозападна България. Това ли е мястото, което е най-застрашено от такъв тип явления, имайки предвид температурите? Точно така, да. Не само там. На нашия сайт могат да влизат всички граждани, хора, които имат нужда да получат информация. Изготвяме карти за пожароопасността по дни. Ето, например, това е за днес. Виждате почти цялата Дунавска равнина, горната Тишката низина, Югоизточна България. През следващите дни с повишението на температурите този индекс се повишава, така че наистина хората трябва да бъдат с много високо внимание. Това е сезона, в който горските пожари са най-често явление и, както всички знаем, причинява огромни щети. Нормални ли са тези температури за тази част на годината? Знаем, че по принцип е горещо, но като че ли бяхме свикнали за не чак толкова горещи лета, по-меки зими. Опитвам се да разбера дали така широко разпространената дискусия за климатичните промени дава вече ясно и категорично отражение и в България. По принцип тенденцията през последните няколко години е климатично, че средните температури имат повишение. През последните няколко години се повишават. Все пак отново за юли месец температурите в страната климатично са най-високи през годината в повечето райони. Между 35 и 40 градуса в отделни райони могат и да надхвърлят 40 градуса. Характерното за юли месец все още е доста рано да се каже, нали? Но до момента температурите през месеца отново са малко по-високи от климатичните норми.
А в юни това, което беше малко по-различно от обичайното, че всъщност юни месец започна с доста високи температури, което по принцип се случва по края на месец. Имайки предвид, че юни месец започва с изключително високи температури, нещо, което не сме свикнали, очакваме другите. Август месец обаче, като че ли е, поне в моето съзнание, е месецът с най-високите температури. Знам, че е трудно да предскажете какво предстои напред във времето, но има ли някакви индикации, които да покажат, че август месец ще бъде още по-така горещо, отколкото сме свикнали? Сезонната прогноза, която ни дава като служба, е отново за август месец, който ще бъде с температури малко по-високи от климатичните норми. А всъщност най-горещите месеци през най-горещите дни в годината, извинете, са 28, 29 и 30 юли. Това са горещниците. От тези дни климатично са най-топлите, най-горещите в страната, така че края на юли и първите дни на август обикновено са най-горещи. Накрая, вървим ли към момента, в който все по-трудно ще различаваме четирите сезона? Питам ви, защото през последните години циганското лято е така ясно изразено в края на септември, началото на октомври. След това минаваме към студените месеци. Има ли такова нещо или хората просто малко повече, как да кажа, се влияят от плашещите прогнози за бъдещето на климата? Вероятно е комбинация от двете неща, които казахте. Все още, за да се направи ясен анализ на тези промени, така да ги кажем, е нужен много дълъг период от време. Като казваме климат, ние говорим за времето на даден район за повече, за 30 години и повече. Така че има някаква тенденция глобална за повишение на температурите, но все пак трябва доста дълъг период, в който да се изследват тези процеси и да видим всъщност дали сезоните стават по-размити, така да кажем. Добре, много ви благодаря. Евгения Трайкова, Националния институт по метеорология и хидрология, ни беше на гости. Говорихме си за изключително високите температури. Внимавайте, днес и утре оранжев код за високи температури почти в цялата страна.